Да сме живи и здрави. Това е най-важното за българите. Затова чукаме на дърво, когато чуем нещо лошо. Пишем здраве в късмета на баницата. Ходим по огън и танцуваме в лед. Все за здраве. И не спираме да си го казваме всеки ден. А пропуснем ли да се погрижим за здравето си, все ще се намери някоя баба да ни каже да се облечем или да ни попита ти какво яде днес. В същото време обаче водим класации за инфаркти и инсулти. Първи сме по смъртност в света. Все повече става ясно. Здравето не е въпрос на суеверия, пожелания и кукери. Здравето иска знания и грижа. Нуждаем се от институция, която да ни напомни, че между каденето с тамян е добре да се грижим за телата си, а грижата за другите не е да сипем още, а може би дори по-малко. Нуждаем се от телевизия, която да пренапише правилата на грижата ни за здравето. По правилния начин. Гледайте Cold Health TV.